Конгресът утвърди изборната победа на Байден, въпреки безпрецедентния штурм на Капитолия от привърженици на Тръмп. Европейските лидери заявиха, че резултатите от изборите трябва да бъдат зачитани. Датата на вота отново стана повод за размяна на реплики между премиера и президента за задочния диалог след секунди в емисията. В средата на януари ще бъде взето решение дали мерките да се разхлабят предсрочно. Следващата седмица у нас ще пристигнат първите количества от ваксината на Модерна. Добър ден, това са обедните новини. По света и у нас. Штурм на Капитолия, размирици, десетки арестувани и 4 жертви. Така премина съвместното заседание на двете камери на Американския конгрес, което трябваше официално да утвърди избора на Джо Байден за президент. Повече от 12 часа след началото на заседанието, победата на демократа Байден беше призната и от последната институция, която трябваше да го направи. Доналд Тръмп призна загубата си и макар за пореден път да обяви, че изборите са откраднати, даде заявка, че на 20 януари ще има преход във властта във Вашингтон. Според него днес се слага края на най-великия първи президентски мандат в американската история. Дългоочакваната развръзка на провелите се през месец ноември избори за американски президент беше предшествана и от ключов вот за Сената. След него, за първи път от 6 години, той ще бъде контролиран от Демократическата партия. Триумфът на демократите беше помрачен от протеста на привържениците на Доналд Тръмп, който достигна точка на кипене. Хронологията на събитията във Вашингтон сега от Ива Стойкова. Къде са те? С този въпрос демонстранти нахлуват в сградата на Конгреса. Законодатели и служители са притихнали, скрити под маси и бюра. Изстрели са озотворен газ, счупени стъкла. Четирима загинали, десетки арестувани. Такава е апокалиптичната картина в Капитолия при штурма на символа на американската демокрация. Многобройни демонстранти, които по-рано участваха в митинг на Доналд Тръмп, нахлуха в сградата и прекъснаха заседанието, на което трябваше да бъде утвърдена победата на Джо Байден в президентските избори. Законодателите бяха евакуирани. Във видео в социалните мрежи действащият президент призова за спокойствие, но продължи да твърди за изборни измами. Профилите му по-късно бяха блокирани. Познавам болката ви. Знам, че сте наранени. Ние видяхме избори, които бяха откраднати от нас. Това беше голяма изборна победа и всеки го знае. Особено другата страна. Но сега трябва да си отидете вкъщи, да се успокоите. Трябва да има закон и ред. Не искаме никой да пострада. Избраният за президент Джо Байден заяви, че демокрацията се намира под безпрецедентна атака, невиждана в съвременната история на Съединените щати. Сцените на хаос в Капитолия не са истинското лице на Америка. Виждам малък брой екстремисти, отдадени на беззаконие. Този хаос трябва да приключи сега. Часове по-късно редът беше възстановен, а работата на Конгреса подновена. Няма да бъдем държани извън тази зала от бандити, тълпи и заплахи. Сенатът и Камерата на представителите отхвърлиха възраженията срещу резултатите от президентските избори в Джорджия и Пенсилвания, които дадоха подкрепата си за демократа Джо Байден. По-рано беше отхвърлено оспорването на вота в Аризона, Невада и Мичиган. Така изборът на Байден за следващия президент на Съединените щати беше официално утвърден. За наблюдатели събитията не са изненада. Аз очаквам, че утре, т.е. днес българско време, тук в Вашингтон ще се вземат много мъдри решения и този случай ще влезе в американската история и като един нелек случай, една трагедия за американската демокрация, ако щете, но и ще стане повод за това да се приемат мерки, подобни неща да не се случват отново. В Вашингтон беше въведен полицейски час, а присъствието на органите на реда е засилено. Американската столица ще бъде под този режим до 21 януари. Лидерите на НАТО, на европейските институции и на държавите от Европейския съюз реагираха на ставащото във Вашингтон. Върховният представител по въпросите на външната политика Жозеп Борел повтори думите на новоизбрания президент Джо Байден, който каза: това не е Америка. Европейските лидери изразяват подкрепата си за Байден и смятат, че резултатите от изборите на 3 ноември трябва да бъдат зачитани. Сега, на пряката на линия в Брюксел е кореспондентът ни Десислава Апостолова. Деси, как реагира Европа на събитията в Капитолия?
Добър ден от Брюксел. Европа, разбира се, беше шокирана от картините, които снощи видяхме във Вашингтон. Преди малко германският канцлер Ангела Меркел направи специално изявление, в което казва, че е ядосана и в същото време много тъжна, но според нея американската демокрация е много по-силна от това, което стана снощи. Генералният секретар на НАТО беше един от първите, които снощи реагира и каза, че това, което става във Вашингтон, е шокиращо. Той призова резултатите да бъдат уважавани и зачитани. Урсула фон дер Лайен също каза, че вярва в американските институции, в американската демокрация и изрази подкрепата си за Джо Байден. Същото направи и председателят на Европейския съвет Шарл Мишел. Според него Капитолия е храм на демокрацията и ставащото там наистина е шокиращо. А председателят на Европейския парламент Давид Сасоли изпрати писмо до своята колежка в Америка Нанси Пелоси, в което изразява своята загриженост за сигурността на депутатите, за нейната сигурност и призовава за мирно предаване на властта. Благодаря ти. Да си постулва за реакциите в Европа за случващото се в Вашингтон. Външният министър Екатерина Захариева с първи официален коментар във връзка с безредиците във Вашингтон. В профил си в Twitter тя написа, че България осъжда атаките срещу сградите на Конгреса в САЩ. Насилието никога не е решение. Общественият ред трябва да бъде възстановен, така че да имаме мирно предаване на властта в САЩ, пише още българският външен министър. Събитията във Вашингтон ще доведат до процес на разделение вътре в Републиканската партия. Това заяви в денят започва бившият ни посланик в САЩ Елена Поп Тодорова. Поведението на Тръмп в неговите призиви към последователите му са в основата на случилото се в Капитолия, допълни бившият ни външен министър Ивайло Калфин. Вижте още. Това започна месеци назад, още от август месец, когато той на Националната конференция на Републиканската партия обяви, че няма вариант, при който да загуби изборите. Те могат само да му бъдат откраднати. И от август месец миналата година до днес включително той продължава да следва тази линия. Така че имаше едно дълго напомпване на неговите избиратели. При това една много специфична група избиратели. Аз ги определям географски като средната част на Америка. Хора, които са по-далеч от политиката и които са по-доверчиви. Те вярват на цялата конспирация, злонамереност и кражба, в крайна сметка, на изборите. Това, което виждаме, е резултат на крайния популизъм на Тръмп, който успя да подведе много хора, но политически беше абсолютно фиаско. Вчера неговата републиканската партия загуби две места в един щат, който в Джорджия, който винаги е бил техен и който с един афроамериканец и един евреин спечелиха. Нещо, което те по никакъв начин не приемат. Загубите на изборите на практика се дължат на поведението на Тръмп и много хора не го разбират. Сега към политическите теми у нас. Според премиера Бойко Борисов е нечистоплътно президентът да иска от медиците да предвидят как ще се развива пандемията през месец март и да чакат те да кажат кога ще е най-удобно. Борисов коментира и обвиненията на държавния глава от вчера в обвързано с Пеевски и ДПС, както и намесването на името на турския президент. Борисов припомни, че президентът на 7 декември и след това на 19 декември е обявил, че ще насрочи изборите за 28 март, а сега търси начин да ги отложи. Кой диктува на президента датата 28 март и кой сега му казва, виждайки социологическите агенции, червени, бембени, сини, че ГЕРБ е първа политическа сила към момента, не казвам, че това ще е на изборите, но към момента, желание, разбира се, да ги продължава или да ги отлага. Според него консултациите на държавния глава за изборите са излишни. Подкани щаба да попита Световната здравна организация как ще се развива пандемията през март. Много нечистоплътно е да искаш медицинските лица да дадат прогноза. Те дори за времето не могат да дадат прогноза каква ще бъде на 28 март. Сняг, слънце, дъжд. Април месец е друго, май месец е друго времето. Дет се вика май месец, може и на открито секции да се направят. Правителството се готви за избори на 28 март и ще почерпят опит от държавите, които са провеждали избори в пандемия. По темата избори, изцяло правомощието на държавния глава е да определи датата за избори.
Считам, че след като е казал 28 март да ни вика за консултации, е само да си измия ръцете с нас, да кажат, някой не е съгласен, страго от избори. Не, 28 март. Борисов коментира и твърдението на държавния глава, че е нормално ДПС да подкрепи ГЕРБ на изборите за президент, защото Борисов и Пеевски били ортаци в бизнеса и политиката. Репликата, че е протеже на турския президент, Борисов определи като махленско. Да се вкарва президента на друга държава в един вътрешно махленски, защото вече спора ни отдавна не е политически, той е махленски, за съжаление. И не случайно и сега слязох да говоря, защото вчера на един прекрасен празник, Богоявление, когато знамената се осветяват, изведнъж се заговори за ортаци и за всички останали. Да, аз мога му кажа, че ортак с череп. Мога. Какво общо има маса с Пеевски? За обвързването с ДПС премиерът припомни, че те са подкрепили управлението само за покупката на F-16, евроатлантическия път и Стамбулската конвенция. Заяви, че не могат да му прикачат никой. Консултациите при президента Румен Радев за провеждане на прозрачен изборен процес, който да гарантира правото на глас и здравето на гражданите на предстоящите парламентарни избори, продължават. Днес държавният глава ще разговаря с представители на Обществения съвет към ЦИК и на Националното сдружение на общините в България. Повече по темата ще разберем сега от Вера Александрова. Добър ден! Добър ден. Първата среща на президента Румен Радев беше с представители на Обществения съвет към Централната избирателна комисия. Президентът Радев отбеляза, че целта на консултациите е да се намери рационалното решение за провеждане на предизборната кампания и на изборния процес. Мерки, които да осигурят висока избирателна активност и да гарантират легитимно избран парламент с високо доверие. От Общественият съвет представиха на държавния глава и конкретни предложения за изборите. Смятат, че изборите може да се проведат в условия на пандемия. Предлагат да не се предприемат законови решения, а с решение на ЦИК да се уреди гласуването на хората под карантина. Според тях не трябва да се гласува по пощата, каквито предложения има. Предлагат също да има възможност броенето на бюлетините да се наблюдава онлайн и по този начин да се гарантира прозрачност на този процес. Още от дискусията чуйте. За нас е изключително важно в резултат на тези консултации да има мерки, които да гарантират високо доверие в изборния процес, високо доверие в здравните мерки, така че да имаме една нормална избирателна активност, в резултат на която да имаме легитимен парламент. Защото само легитимният парламент може да излъчи устойчиво, добре работещо правителство и да се започне демонтажа на порочният управленски модел. Общественият съвет смята, че е възможно провеждането на избори по време на пандемия. Разбира се, с всичките условности на необходимостта да се вземат сериозни мерки за опазване живота и здравето на секционните избирателни комисии, най-вече, които непосредствено извършват изборите, и на всички други участници в изборния процес. Ако ЦИК вземе решение, че поставените под карантина могат да гласуват с подвижна избирателна кутия, според мен това би било начин, по който да бъде осигурена тази възможност на българските избиратели, които са под карантина. Следващата среща на държавният глава днес е с представители на Националното сдружение на общините. Благодаря ти, Вера Александрова, за консултациите при президента. Отново, положителни тенденции в разпространението на коронавируса бяха отчетени по време на традиционния брифинг на Националния оперативен щаб. Броят на излекуваните е два пъти повече от броя на заразените за последната седмица. Повече акценти ще разберем сега от Майя Димитрова. Здравей! Здравейте! Въпреки очертаните оптимистични тенденции, обаче продължаваме да сме на трето място по смъртност в Европа за поредна седмица. Трябва да имаме предвид и, че данните от изминалите 14 дни не са напълно представителни заради многото почивни дни. Здравният министър съобщи, че ще бъдат наложени глоби на организаторите на хорото в Калофер на Йорданов-ден. Към данните от информационната система сега, 1002 са новите случаи за последното денонощие при направени повече от 10 000 теста.
процентът на положителните проби е почти 10. От тях над 4500 са антигенни и с 1000 повече са PCR тестовете. Излекуваните са 2023, 59 души са починали. Броят на вакцинираните медици наближава 8000 души, но повече в репортажа на Алеша Шаламанов. Мерките дават резултат, но още е рано да се каже дали ще бъдат разхлабени преди края на януари. Обещахме, че ще обявим какъв ще бъде резултатът в средата на месец януари и ще изпълним това, което сме обещали. Следващата седмица започва имунизацията на живеещите и работещите в домовете за възрастни и учителите. Тогава се очаква и първата доставка от ваксината на Модерна. Създадена организация в Булбил вече има условия за приемане, съхранение и съответно разпределение към останалите области. България е поръчала 500 000 дози от ваксината на Модерна, с които ще бъдат имунизирани 250 000 души. Няма данни за странични ефекти на вакцинираните у нас до момента над 7 000 медици от първата линия. Към 31 декември миналата година държавата е разплатила всички заявления за субсидиране на чартърните полети от 35 евро за място, като общата сума е 3,5 милиона лева. Предвидената държавна субсидия за пътуванията до края на 2022 година е 55 милиона лева. Това заяви във Варна министърът на туризма Марияна Николова. Тя се срещна с изпълнителния директор на летищата във Варна и Бургас Франк Кванте и с борда на директорите на летищния концесионер. Повече ще ни разкаже сега репортерът на място Петър Дойкински. Добър ден! Безпрецедентен спад на пътниците от 70 до 80% отчитат всички летища в България за миналата година. Това съобщи вицепремиерът и министърът на туризма Марияна Николова при посещението си в Варна. Тя допълни, че от началото на месец април се очаква хората отново да започнат да пътуват. Причината за рестарта на системата ще се окаже вакцинацията, която е все по-мащабна и обхваща не само Европа, а и цял свят. Държавата вече предприе много мерки за помощ на засегнатите бизнеси от коронавируса и, както и ти, Румен, е каза, започнати са разплащания за чартърните програми. Но кои други сектори ще получат средства от държавата, чуйте от министър Николова. Министерството разплати и проекта, който беше иницииран по оперативна програма иновации и конкурентоспособност за подпомагане на туроператорите и турагентите в размер на 10 милиона. Всички суми постъпиха по сметките на заявителите, на бенефициентите. Предстои в най-скоро време да обявиме и резултатите по отношение на екскурзоводите. Там също е предвиден бюджет в размер на 3 милиона лева. Така че всички мерки, които правителството предприема по отношение на подпомагане на сектор туризъм, стартират най-вече схемата 60 на 40, която за нашия сектор е 80 на 20. Очакванията за предстоящия летен сезон са по-оптимистични и вече има ранни записвания за полети от Германия, Обединеното кралство и Румъния. Очакват се и туристи от Израел. Но големите очаквания са в България да бъдат върнати руските туристи. Това е пазар, който беше затворен за нас през миналата година. Ръководството на летищата в Варна и Бургас, разбира се, потърси помощ и съдействие от министър Николова, която обеща, че ще съдейства руските туристи да се върнат това лято в България. Министър Николова се запозна и с мерките за безопасност за пътниците, които се предприемат тук на летището в Варна. Всички контактни повърхности още миналата година бяха обработени с нанопрепарат с дълготрайно действие срещу вируси, микроби и бактерии. На летище Варна е направена и PCR лаборатория. Тя все още не работи, защото няма лиценз, но се очаква следващата седмица да вземе лиценз, така че тук на място ще бъдат тествани пътници и персонала. И още една новина, ще бъдат увеличени средствата за национална реклама, така че те ще достигнат 8 милиона лева. За разлика през миналата година те са били 2 или 3 милиона. Това всичко, което се предприема от държавата, е в помощ на туристическия сектор. Благодаря ти, Петър Дойкински от летище Варна. Жители на Исперих инициираха подписка в подкрепа на директора на многопрофилната болница в града да получи българско гражданство. Доктор Абдулах Заргар е от Иран, но от февруари влизат промени в закона за публичните предприятия, според които чужд гражданин не може да ги ръководи. Хората обаче настояват той да остане начело на здравното заведение, защото е успял да го спаси от закриване.
Преди 7 години, докато работи в Англия, доктор Абдулах Заргар получава предложение. Да помогна някъде, където никой не искаше. И аз малко ентузиазъм на тези работи, затова дойдох и спирих. Още тогава подал молба за българско гражданство чрез Министерството на здравеопазването. Никога не съм получил отговор. Чух от различни, нали, на политически ниво, че ми е отказан на гражданството. Болницата в града до преди няколко години била в тежко състояние, но осидването на доктор Заргар е ремонтирана, закупена е модерна апаратура, привлечени са специалисти. Беше на минус към 400 000 лева. В момента болницата е на плюс. С промяната в закона начало на общинската болница в Испарих може да е само български гражданин. Обявен е конкурс за нов директор. Но жителите на Испарих не са съгласни друг да ръководи здравното заведение. Започнали онлайн петиция. Създали и инициативен комитет. Ако лицето не отговаря за придобиване на гражданство и държавата има интерес от него, той да бъде български гражданин. Екипът на болницата също застава за доктор Заргар. Само за няколко часа са събрани над 200 подписа от персонала и от пациенти. Доктор Заргар е едно богатство за нашия район. Първо като специалист, ортопед и второ като човек. Доктора да си остане, бе. Нашите хора тук ни на местна почва нямаме такива специалисти. Аз край краищата съм гостен в България и ще съм тук, докато съм желан. Подписи ще се събира до 22 януари. Те трябва да стигнат до министъра на здравеопазването, а оттам до президента, от когото зависи дали доктор Абдулах Заргар ще получи българско гражданство. 47-годишен мъж от Бургас е оставен на произвола на съдбата след множество операции и осложнения на COVID-19. Двама млади бургазли обаче започват лутане по институции, за да помогнат на безпомощния мъж, който вече месец е парализиран. Иван Иванов в момента живее под наем в бургаският комплекс Славейков. Има сърдечни проблеми, множество операции, а след като преполедувал COVID-19, тялото му останало парализирано. 47-годишният мъж няма живи роднини. За него се грижи единствено стар негов приятел, който му носи храна. Трябва да го гледа някой. Медицинска сестра, така нататък. Има рани, които трябва да се почистят, да се преглеждат, да има реабилитатори. И така нататък. Да му някой да го обгрижва на 100%, където се казва. Това ние не можем да дадем тая грижа, ние единствено само храната и това е за в момента. Георги и Соня, които се грижат за Иван, неведнъж са викали линейка, която да му помага. Тъй като случаят не е спешен, медиците отказват помощта. Не могат да настанят Иван в социален дом в Бургас, тъй като адресната му регистрация е в София. Но за там пък трябва нотариус евентуално, тъй като Иван е неподвижен, не може да стигне до никаква институция. Проблемът с нотариуса е, че нито един нотариус не иска да дойде на адрес. И за всяко едно решение, което сме намирали, винаги има някаква спънка. След публикации в социалните мрежи се отзовали и много дарители, които помогнали с наема на Иван и дарили средства за закупуването на лекарства. Получихме подкрепа от социалния патронаж в Бургас да съдействат с болногледач, който да идва поне веднъж на ден. Поне да почиства раните, да го обгрижва. Младежите ще продължат да опитват да настанят Иван в социален дом. Ако никой не се погрижи за него, изходът може да е фатален. И за финал, днес Православната църква отдава почет на свети Йоан, кръстителят на Божия син. Църквата го почита още и като предтече пророк, който подготвя хората за идването на Спасителя. Празникът е съпъстан с богата ритуалност в цялата страна, свързана предимно с младоженците. На този ден празнуват точно 351 656 именици, според националната статистика. А Иван и Иванка са вторите по популярност имена в България след Георги и Мария. На всички именици. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни banetanews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!